Елате! Ето тук! Елате! Вижте, бе! Това са наземци. Вижте тук пред ченджерата! Вижте тук! Пред шишета! Найсо, виж как мирише, чуйте! Чуйте как продукто просто представям вече. Мирише, виж! Търби слага! Представям вече. Чуйте сега нещо, Едно, чуйте сега. Рано отивам да училище. Я тук да са има маленки, отивам на детски градинки. Я вижте ги. Вижте ги по-хубаво, видите? Да. Не можем да отиваме на училище от тази кал. От тази кал. Мирише. Ама тук мирише като... Мирише тук. Мирише. Ай прат, онова фърят, онова памперси, всичко. Кучета умрели, фърля всичко. Писам вече от душата, вече ми писна. Гей, това е хубаво сега, ба. Ама не колко много фърлят бухуци, онова. Писам вече. Тук живат хора, къщи има тук. Миришат. Вижте, гледайте, елата, вижте. Вижте, моля. Елате, моля, да обичате. Гледайте. Видяхте ли? Вижте там, вижте на тама. Елате, моля, да обичате. Къде бе на там? Ела, няма да се отпиват тук. Елате да видите, моля. Вие стоите тука. Елате тука, моля. Ай, оля, ги пука глава. Вижте, елате. Вижте тука, гледайте тука. Различни работи пъвате, Гледайте, ела. Елате, вижте. Елате, бе. Елате по-бързо,